Здравейте! Аз съм Ирена Лазарова и съм психолог и арт-терапевт. Днес ще ви покажа комплектът карти проекции. Комплектът съдържа 52 портрета на хора от различен пол, възраст и раса, носещи специфични емоции и характеристики. Картите са асоциативни и може да се използват като инструмент в професионалната практика на терапевти, така и в домашни условия от всички, които искат да научат повече за себе си чрез изкуство. Картите нямат универсално значение и тяхната интерпретация зависи изцяло от този, който ги използва. Картите имат широко приложение, подходящи са за работа с аз-образи, вътрешни конфликти, междуличностови конфликти и изследване на различните персони на личността. Към комплекта има книжка, в която има описани някои идеи за употреба и сега ще ви покажа една от тях. Разгледай картите и избери тази, която те привлича най-много. Довери се на първоначалния си импулс и не търси визуална прилика или логика в избора. Просто си позволи да бъдеш привлечен от съответната карта. След това опиши изображението. Как свързваш изображението със себе си? Ако можеше тази карта да говори, какво щеше да ти каже? На отделен лист можеш да напишеш историята на човека от картата. Изследвай дали неговата история прилича по нещо на твоята. Надявам се картите да ви донесат много прозрения. На разположение съм за коментари и обратна връзка. Пробвайте ги, надявам се да ви харесат и също така да се видим на някое от предстоящите обучения, свързани с тях.